Сега и после ще ми обясниш. Искам да видите сега какво ще се случи. Слагаме и свеща. Виж. Има вода вътре. We put the jar on top. Какво ще стане сега? Какво ще стане? Няма да сгасне. Погледнете нивото на водата. Погледнете нивото на водата. То се спъва. То са пълни. То почва да бълбука. Как се случва това? Защото топлото почва да бълбука. Защото ние изгорихме кислорода вътре. И изчезва кислорода, той се гори. И водата взима мястото на... Заема мястото на кислорода. The water goes into the jar. Чакай, дай да го правим с по-големия, да видим дали има разлика. Да, има да го правим с големия. Let's do it with the big jar, yeah? И по този начин ние показваме, че въздуха взема място. Погледнете сега. Пада навътре. Виж, че се качва нивото на водата. Всичкото е смука. Да. Виж колко интересно. Да, тук има едно букуче, то не го е смук. Не загасва. Ще загасне след малко. Will it go out, Тодор? Ще се гаси ли? Ще загасне. Ще загасне ли? Просто има повече кислород. Yeah, exactly. There's more oxygen inside. Искам да припиша още да видим. Кит, нали може нещо? Дайте да си Илия, what were you going to say? Може ли нещо да кажа? Значи, дървета промили, като създава въглероден диоксид и после като сгара всичко става казваш това, кислород. Те всъщност създават кислород и ние вдишваме кислород. Ние издаваме... Ако няма дървета, няма да има въздух. Как беше carbon dioxide? Въглерод. Въглерод. Ние издишваме въглерод и вдишваме кислород.